Зрители, наши приятели и почитатели на предаването за стари градски песни, песни за душата, здравейте! Започва днешната трета за месец август телевизионна среща. От сега ви уверявам, че предаването ще е интересно, затова ви съветвам да останете пред малкият екран и да видите всичко, което екипа ни успя да подготви за излъчване днес. Ето с кои групи ще ви срещнем този път и кои песни ще прозвучат след малко. Днес песни за душата ще започне с песните «Домино» и «Случайна среща» в изпълнение на вокално-инструментален състав «Нежни струни» град Елин Пелин. След това ще ви представим с три песни и интервю състав за стари градски песни «Вяра, надежда и любов» към Народно читалище Захари Стоянов, 1984 град Пловдив. За днес предвиждаме време и за изпълненията на група за стари градски песни и шлагери «Реверанс» към военен клуб град Айтос. Накрая ще завършим с «Спи, моя малка синьорита» и «Бленуващи устни» от репертуара на вокална група «Романтика» към учителски клуб «Наука» Димитровград. Видяхте краткият ни видеоанонс на днешната ни музикална среща. Сега ви каня заедно да се насладим на изпълненията на вокално-инструментален състав «Нежни струни» с ръководител, уважаваното от екипа ни госпожа Илка Димитрова. Ion, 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 ion
ще си с други да меч. Хубав е живот, защо ми носе мен. Йом, дири, дири, йом, дири, дири, йом. Па-па! С мене ти танцува и песен за мен. Йом, дири, дири, йом, дири, дири, йом. Па-па! Йом, дири, дири, йом, дири, дири, йом. След това чудесно музикално въведение, сега ви съветвам да не пропускате следващите песни. Днес в предаването акцент ще поставим на изпълненията на състав за стари градски песни «Вяра, надежда и любов» към Народно читалище Захари Стоянов 1984 от Пловдив. Неотдавна, преди по-малко от месец, съставът взе участие в 16-то издание на фолклорен фестивал «Еврофолк Черноморе 2020», провеждан ежегодно в град Китен. Журиращата комисия на фестивала отсъди за представянето на «Вяра, надежда и любов» лауреатско звание «Втора степен». Чуйте и вижте изпълненията на пловдивският състав. Yeah.
Здравейте, добра среща в град Китен. Как сте? В отлично състояние сме всички и много се радваме, че за поредна година участваме в фестивалите Евро Фол. За този фестивален сезон, на кое е това участие за вас? Както за вас, така и за нас е първо, за съжаление. Бяхме готови и за всичките, но коронавирус. Нека да кажете как протичаха репетициите в този период, как се подготвихте за този фестивал? Значи от един месец аз никой не слушах като ръководител на състава и реших, че е излишно да чакам някога да се събере наново. И знаех, че ще се участва и се стягаме даже за световните. Така че репетициите ми са редовни. С какъв репертуар се представихте? Днеска се представихме с всички мои авторски песни. Четиря песни бяха мои, които се радвам, че на хората им харесаха. Какво ви вдъхновява да пишете? Това, че обичам всичките песни, не само старите градски. Всичките песни обичам, но така се наложи да вода състав за стари градски песни. Естествено, трябваше да бъдат така. Кои са темите, на които обичате да пишете? Любов. Колкото може любов, любов между хората, любов между двама. Как се чувствахте на сцената? Отлично! Отлично! Много време чаках този ден да почна пак наново да се качим на сцена съставчето. Състава на 19 октомври ще направи 15 години. Радвам се, че имам такива красиви момичета, хубави, добри и ги обичам. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави. Изчакайте оценката на журито и до нови срещи. Да се видим скоро. Да, на световния наново ще бъдем. Благодаря ви много за гостоприемството. Много на всички ръководители и на този фестивал, и на бъдещите, така че желаем здраве най-вече. Дано. Благодаря.
ръка и отправяш очи, молиш ме да простя, аз отново прости. Аз подадох ръка, но кажи до кога и кажи ми защо трябва аз да прощавам. Аз не искам да бъда вече никога лъгана, да говорим за дружба, а да бъдем и чужди и навярно ще срещна нова истинска хоби. Ще ти спомням за тебе, все пъдяха щастлива. След премиерното излъчване на най-новите песни от репертуара на състав за стари градски песни «Вяра, надежда и любов», сега е време да прозвучат и изпълненията на група за стари градски песни и шлагери «Реверанс» към военен клуб град Айтос с художествен ръководител Величко Апостолов. Следват още две обичани песни «Сини очи» и «Всяка нощ в полунощ». Очите сини, очите пълни.
нощ и ден са пред мен, като две незабравки в леса. Гръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. На финала на този брой на песни за душата бих искала да ви пожелая, приятели, прекрасна седмица, изпълнена само с позитивни новини и красиви преживявания. Едно такова красиво преживяване лично аз ви обещавам да имате само след 7 дни, когато е следващата ни телевизионна среща. Сега завършваме с песните на вокална група Романтика от Димитровград. Оставям ви да ги чуете. От мен довиждане! Синьорино!
врата отваря.